Както знаете, в този канал си говорим за отслабване. А едно от най-важните неща за отслабването е да знаете какво ще ядете следващите дни, за да не се изкушавате. И тук идваме до момента с Meal Prep. Един доста популярен начин за да се храните здравословно, но и скучно. Няма никакъв начин да ям 5 еднакви закуски, обяда и вечери в следващите 5 дни или 7. Още по-зле. Затова разработих метод, който работи за мен и днес ще ви го споделя. Ще ви покажа точно как го правя, за да ям здравословно, разнообразно. А също така да пестя пари и време в кухнята. Стартирам с това да измисля план какво ще ям в следващите 3 дни. Не 5, не 7. Защо точно 3 дни? Ами когато седна да мисля за 5 дни напред, първо не мога да измисля толкова храни, които ще ми се ядат в бъдеще. И второ, докато стигнем до 5-я ден, те вече няма да ми се хапват. Така че започваме с план за следващите 3 дни. Този план обикновено го правя в неделя. Измислям какво ще хапвам за закуска, обяд и вечеря, след което си напазарувам. Вече съм си направила плана за следващите 3 дни и сега ще ви го споделя. За понеделник и вторник съм си измислила накиснати от вечерта овесени ядки, но тъй като ви казах, че не обичам да ям едно и също, те се правят по два различни начина и имат тотално различен вкус. Третия ден ще го караме на котич с домат. Знаете, любимото ми. Бързо, лесно и вкусно. Преминаваме към обедите. Първо ще си спретна една много бърза 15-минутна супа от нахут и спанак. Отново здравословно и също така ще ям в понеделник и вторник тази супа, а за сряда на обяд печени зеленчуци с таханово-лимонов дресинг. Продължавайте да гледате видеото, за да видите рецептите, наистина са страхотни. И опираме до вечерите. Честно да ви кажа, вечерите са едни от най-трудните неща, защото тогава ядем всички вкъщи, трябва да угода на всички, не мога така да си налагам собствения режим. За вечеря съм измислила понеделник печени пилешки бутчета с картофи, моркови и лук. Това е любима вечеря в нашето семейство и също така една огромна салата, томати, краставици или зелена салата ще свърши работа. За вторник съм ви показвала много пъти сьомгата, ще ви я покажа пак. Прави се точно за 20 минути и отново с зелена салата. Освен това, това е единственият начин, по който детето яде сьомга. Бонус точки. И сряда се връщаме на пиле, но пилешки филенца. В един мой вариант на Цезар салатата, която също става за около 20 на минути. След като съм измислила този списък, е време да напазарувам. Стартираме първия вариант на овесените ядки, като в една купа съм си настъргала една ябълка. Към нея добавям 75 грама овесени ядки, 50 грама смес от семена. Аз използвам ето тези и много ги харесвам. Смес са от тиквени слънчогледови семки и ленено семе. Добавям супена лъжица канела и разбърквам всичко много добре. В друга купа смесваме 150 грама кисело мляко с 100 мл студена вода и супена лъжица мед. Разбъркваме докато се смесят добре. Добавяме ги към овесените ядки и отново разбъркваме много добре. Покриваме с фолио, което трябва да се допира до яденето и прибираме в хладилник. Тези овесени ядки обикновено ги правя от вечерта за другата сутрин, защото ако ги остава за някоя последваща сутрин, ябълката ще покафенее. Продължаваме с другия вид овесени ядки, които много обичам да си правя и които могат да издържат в хладилника като 2-3 дни. Отново в купа смесваме 100 грама овесени ядки с 2 супени лъжици чия и 2 супени лъжици смес от семена. Добавям отново една супена лъжица мед и разбърквам всичко много хубаво. След което добавям около 150 мл прясно мляко, разбърквам всичко много добре и прибирам в хладилник. Готови сме вече с двете закуски. Следващото нещо, което обичам да правя, е да си нарежа всички зеленчуци за следващите няколко дни, които смятам да използвам. Реално аз не готвя днес тези храни, но всичко ми е приготвено, така че самите храни, като им дойде времето да ги сготвя, да стават за 5 минути. За пилето с картофи, моркови и лук правя следното. Нарязвам си лука и морковите и ги прибирам в хладилник. Картофите са малко по-специфични. Обелвам ги, нарязвам ги и за да се запазят свежи ги заливам с студена вода и тогава ги прибирам в хладилника. Когато стане време да сготвя яденето, просто изсипвам морковите и лука в една тава, изцеждам картофите, добавям ги към другите зеленчуци, овкусявам хубаво с сол, черен пипер и червен пипер и подреждам отгоре пилешките бутчета. Пъка за 40-45 минути. Тези 3 действия ми отнемат около 10 минути, а докато се пече пилето си гледам Netflix. Следва нарязването на карфиола за печените зеленчуци. Причината да си нарязвам всичко наведнъж е, че така си пестя време през седмицата да режа зеленчуци и също така да почиствам кухнята.
защото сега ще го направя и после тя ще е чиста. Така че нарязвам си карфиола на малки цветчета и го слагам в купа в хладилника. Време е да се приготвя и теханово-лимоновия дресинг. В блендера слагам връзка магданоз без теблата и няколко стръка зелен лук. Добавям 80 грама тахан и сока от един лимон. Посолявам и блендирам до кремообразна смес. Прибирам в бурканче с капак в хладилника. А ето как се правя за обяд и самите зеленчуци. Изсипвам в тава предварително нарязания карфиол. Добавям един буркан, изцеден и изплакнат на худ. Овкусявам с супена лъжица зехтин, супена лъжица червен пипер, половин чайна лъжичка кимьон, една четвърт чайна лъжичка черен пипер, една супена лъжица сол и една супена лъжица чесън на прах. Разбърквам много добре, така че всичко да се покрие с подправките и пъка на 220 градуса за 25-30 минути. Сипвам си от зеленчуците, заливам с една-две супени лъжици от дресинга и си хапвам вкусен и здравословен обяд. Останаха ми само двете вечери, сьомгата и салатата Цезар, за които обаче нямам какво да приготвям. И двете ястия са доста бързи, правят се само за 20 минути и за това ще си ги сготвя в самите вечери. Следователно остава само да си приготвя бързата нахлутена супа и съм готова. Първо си забържвам една глава лук, нарязана на ситно, в една супена лъжица зехтин. След като лукът стане прозрачен, добавям 2 намачкани скелитки чесън и бъркам за 30 секунди. Подправям с една супена лъжица червен пипер, една четвърт чайна лъжица суха мащерка, една супена лъжица сол и тайната съставка. Една четвърт чайна лъжичка куркума. Разбърквам за 30 секунди и добавям 80 мл вода. Добавям и един буркан, изцеден и изплакнат на худ. И чакам да заври. Оставям го да ври 5 минути, след което добавям 150 грама пресен бейби спанак. Изчаквам спанаха да завехне и махам от огъня. Добавям една-две супени лъжици заквасена сметана и разбърквам докато се разтвори в супата. И сме готови! 15-минутна супа. Приготовленията, които ви показах, ми отнеха час и малко с почивки, но ми спестиха досадното рязане и чистене на кухнята през седмицата. Както и ми гарантираха, че през следващите 3 дни ще ям разнообразно, здравословно и вкусно. Този тип подготовка също така ми помага да стартирам седмицата правилно, без да се чуда какво ще ям и да се поддавам на бързи решения. За мен това работи повече от всеки друг мил преп, който съм пробвала.